Здравейте, хора! Здравейте, хора! В днешното видео ще играем една игра, която аз съм създала, казва се Board Obi. И всъщност какво чакаме? Нека да започваме. Сетих се какво чакаме. Чакаме вие да праснете лайка и да се абонирате за нашия канал. Да. Ами, колко лайка да си берем на това видео? Тъй като имаме 34 абоната, нека да се опитаме да съберем 30 лайка. Хайде. Да започваме? Да. Докато ми зарежда, искам да ви кажа, че на 100 абоната ще правим giveaway на Robux. Да. Ще направим giveaway на 290 Robux, а на 200 абоната за 1000 Robux. Да започваме. Давай, Христо. Христо, между другото, не питайте защо е още с бейка на аватара. Той все пак си направи аватар преди около 2-3 месеца. И да, това е моята игра. И съм много нов на играта. Да, обаче той е тренирал адски доста време, за да успее да направи това оби на видео. Да. Понеже е нов. Давай, Христо. Чакай. Ти хакна системата. Ти хакваш системата зле. Не знаеш. Ти хакваш системата, ама не знаеш как. Да те чакам ли? Идвай. Ето ме. Айде. Алек, аз съм подобрял поста. Мога да кажа малко по-добро от тебе на Бъртоби. Ами както виждаме за сега. Чакай. Аз съм първи. Давай. Не, хора, паднах. Добре, аз ще изчакам все пак. Айде. Между другото, тъй като аз съм създал играта, аз знам, отгоре ще има едни неща. Да, ето тези. Тъй като Христо е тренирал, той би трябвало да ги помни. Христо, помниш ли ги? Да. Да. Какви са? Между другото, Алек, нали ти ще оставиш линк за играта, който иска да играе? Да, обаче хора, тъй като нямаме 1000 абоната, няма той да е син. Затова просто ще трябва да го копирате и да го песнете в сайта. Да. Алек, ти ме чакаш. Идвай. Чакай, че е най-трудното. Аз помрях малко. Само малко. Добре, аз ще изчакам на стълбичките, тези. Не знам как ще се наричат. Не, брат, ама аз съм накрая вече. Аз те виждам, ти в момента се опитваш да си вземеш геймпас, обаче не можеш, понеже имаш адски малко пари. Нещо, което аз съм забелязал, е, че ето този човек, малко можем да му съборим тиквата и да му вземем шапката. Брат, падна. Верно ли? Да, верно. Доколкото смятам. Не питайте защо. Люката малко бъгна. Люката бъгна. Хора, напишете как да ви викаме в коментарите. Да. Ще направя и викторина в общността, на която ще има вотове за всичките предложения. И всички ще гласувате кое. Брат, аз отивам на 100 speed. On a candy shop. Брат, аз съм червени син. Да. Брат, я ми избери аутфит, с който да бъда и да си разхождам. Значи, вземи си сабиите, двете. Кои сабите? Катаните, ето тези, тук черните. Сега си вземи ето това. Доминуса. Ето това тук се нарича Доминус, тази червена шапка. Брат, как ти
Трябва да What? Браво. Значи, сега идвай. Идвай. Чакай малко. Вземи си светещите ангелски крила. Къде са? Ето тук. Не, брат. Да. Брат, доста готино си. Пишете в коментарите дали ви харесва. Да, оценете го от 1 до 10. Оценете от 1 до 10. Чакай малко, искам аз да пробвам нещо. Ще направя това. Ще направя нещо ужасно. Ще хода по всяка една глава. Браво. Това ли ми е аутфита? О, има нупчета, не ги забелязах. Христо, ела. Христо, ела. Ето тези. Да, тук стреля. Това е много готино. Какво по дяволите? Другото, Алекс, сега искаш ли искам тебе да си направя един аутфит и хората да решат на кой е по-добър аутфита? Да, кой има по-добър вкус? Аз или Христо? Давай! Ами, чакай да ги огледам. Да, служи си ето тези крила. Светещи? Да. Така. Служи си бялата маска. Бялата маска. Ето тази. Малко стана черна. Да. Умрях. Добре, си изчакаме Алекс. Аз ще поналея малко на бъгващата малко трудно. Малко от едната страна отивам да обръщам. Да. Това е нищо. Нормално пробвам. Брат, аутфитът ми стана черен. Според мен става добре като е черен. Чакай, искам да направя нещо. Брат, какви ръце я ми избери ръце. Така това да са ми ръцете. Зелени. Жълти, дай ги жълти. Според мен ще стане най-добре жълти. Доста готино. Брат, много да кефи отгоре човечето как стреля. Да. Мисля, че стана доста дълго, затова нека да го приключваме. Надяваме се да ви е харесало. Не забравяйте да праснете лайка и да се абонирате за нашия канал, ако искате още видеа като тези. Това бях аз и Христо. Чао! Чао!